Сгъвания за бицепс с дъмбели или с лост, с какво да внимаваме? Когато правим сгъвания за бицепс и то ако е с много тежки килограми и се изхвърляме еголифтинг, много често се случва да се докажем максимално много килограми, целта е да не се люлеете. Имат и някаква употреба и тези сгъвания, но за целта сега говорим за правилно изпълнение, как да изолираме бицепса максимално. Ако се люлеете прекалено много, си помагате и с другите мускулни групи с инерцията и не изолирате качествено бицепса. Трябва да не се люлеете. Ако не може да го спрете, седнете на някоя лежанка, облегнете се хубаво, така няма да се люлеете. Следващото нещо, с което да внимавате, е мърдането на ръката в рамото. Дори да сте седнали, ръката може да я мърдате накрая, особено последните повторения, да правите и рамо и бицепс. Не, целта е да изолирате и мърдането в раменете. Максимално изолираме така, вдигаме само с бицепс, ще видите колко сила ще изгубите, но така го изолираме максимално. Как да изпълним качествено повторение? Сгъваме догоре, стягаме ръката, стягаме бицепса, бавно пускаме негативните, също са важни. Не да избутаме един тон килограми и те ни дърпат и правим предно салто. Не. Негативните пускания също са много важни. Пускате бавно, стягате горе и долу разтягате, като пристягате леко трицепса. Така разгъвате и сгъвате максимално бицепса. Това е целта за да изглежда по-добре, когато го изчистите. Без такива чийт сгъвания наполовина или долу или горе, също имат някаква употреба, но се старайте да е цяло повторението догоре, стягате негативните контрол, долу стягате трицепса, като сте сигурни, че така сте разгънали бицепса. Успех!